Здравейте, аз съм Лора и много обичам да пътувам. Намирам се в Национален парк Самария на остров Крит. След малко ще се разходи и самарийското ждрело, което казва, че е ужасно красиво. Дълго е 13 км. Маршрута започва от планинското селце Ксилоксхао, което е на 1200 метра над морска височина. Маршрута свършва на морския бряг. Колко хубаво, нали? Надявам се ме очакват приятни километри надолу и много красиви гледки. Времето е прекрасно, слънце, леко духа и е хладно, но това е нормално. Все пак съм в планината. Хайде надолу! Много красива природа, сякаш съм в Алпите. Вижте само. Самария е национален парк от 1962 година и е единственият национален парк на остров Крит, макар че тук има много планини. Затова ми харесва толкова остров. В началото пътеката е малко по-стръмна, но навсякъде има дървени парапети, обезопасене и изобщо човек не трябва да се притеснява, особено ако е с удобни обувки. Това е най-важното за този маршрут, че не е сложен. На много места по пътя може да се пива вода от чешмичките, не е нужно човек да се презапасява много. Аз съм си взела около половин литър вода само. Минах вече някакви километри, почва да става еднообразна пътеката. Камъните са хлъзгави на места доста, аз съм с маратонки, но нямаше как да си взема и туристически обувки. Добре, че вървим в гора и има сянка. Красиво е, но толкова съм фокусирала поглед в земята и камъните, че не мога чак толкова да и се любувам. Трябва да се спре и да се погледне. Надявам се надолу, че пейзажа и пътеката ще се променят. Става наистина така в един момент натоварващо и досадно. Не съм се изморила, но ако с бавно темпо слизам 16 км, ще е така. Ако потичам, няма да се уморя толкова. Надолу сме вече, пейзажът се промени, стана по-широко някак. Наближаваме реката. По маршрута има 3 контролни точки, така наречени. Първата от тях се нарича Агилс Николаус. Има печици, вода, тоалетна. Хубаво е човек да се подкрепи. Изминали сме 3,8 км до сега, само надолу. Саничета шунка и сирене, масло и вода. Заредих батериите, 15 минути на почивка направих и сега надолу. Някъде бях чела, че реката се прекосява над 40 пъти, докато човек слезе до морето. Следващата контролна точка се нарича Самария Вилидж и вече съм изминала 6,8 км от началото на маршрута. Много е приятно тук, има мостче, по което минах, почти пресъхнала река, много пеки на сянка. В миналото тук е имало селце, но са изселили жителите му и сега са станали само някои от къщите, които не са съборени. Някои от оцелелите къщи към днешна дата изпълняват различни функции. Например, там има медицински център, това е точно в средата на маршрута, между другото. Гръцкото знаме се вее, сега виждам и едно муленце, дали ще това
комари някой закъсал, не знам. Сега релаксих и малко тръгвам надолу. Много магнетично място. Чувстваш се такъв дръбосък, обграден от тези скали. Няма да ме мръзне да спирам и да гледам нагоре. Много е величествено. Винаги си намирам планин. Пак ще се върна в Гърция, пак. Това е последната контролна точка, доста напича вече, много вода се пие, добре, че има и чешми по пътя. За да посети човек самарийското ждрело му е нужна логистична подкрепа. Аз използвам услугите на агенция. Струва 26 евро, отделно се плаща вход за парка, който е 5 евро и още 10 евро за корабчето. Никаква храна и напитки, нищо друго не е включено в цената, но тази логистична подкрепа е доста важна, за да се спести време. Край. Това беше парк. Свърши. Последното място, през което минах, проверяват билетите, така че трябва да се пазят до края. Не само за спомен. А сега отивам на едно много приятно място. Или поне очаквам да е такова. До там ще вървя около 3 км. Доброто ходене в планината завършва така. И така, на здраве, ръки. И така. Моята разходка и самарийското ждрело приключва тук на ферибота за населеното място, чакайте да прочита, Солгия. Ферибота до там ще е сравнително кратък, 45 минути, след това ще ни чака автобус, хотел, дълго и широко, нито ще го снимаме, нито има чак толкова какво да покажа. Надявам се видеото да ви е харесало, на мен ми допадна този маршрут, много беше приятен, да вървиш няколко часа надолу към морето и накрая да се потопиш е велико, много ми хареса. Дано на вас видеото ви е допаднало, ако е така, харесайте го, споделете го с приятели и ще се радвам да гледате и останалите ми видеа, за да не изпускате най-новите от тях. Може да се абонирате за канала ми, ако до сега не сте го направили. Аз съм Лора, чао, до скоро и приятен път! Стака с пържени яйца. Това е специалитет открит. Стаката е сметаново масло. Каймака се едно. Може да е просто намазано върху парче хляб или изпържено с рохки яйца, както е в случая. Ето. О, рохък жълтък. Жестоко е. Нямам търпение да го опитам. И тук има страхотен хляб. Толкова е туртен, богат, но и е пухкав с прекрасна кора. Идеална за това, което си поръчах. Може да не е възпитано, но така ще подходя. За първ път ще ям такова нещо. Жестоко е. Има леко солен кисел елемент, който с яйцата добре се връзва. Много добре. Супер ястие. Крит, ще ми липсваш. Сервитьора каза как са направени яйцата. Към стаката или прясното сметаново масло добавят вода и оставят да изври, докато стане с консистенция на крем. И с това цялото нещо заливат рохко пържени яйца. Сиглина. Това е пушено свинско месо. След това са го изпържили в мазнина и изглежда прекрасно.
Това имам за това парче. И ето, вижда се колко е червениково месото, защото е пушено. Дали се и лимонче, но първо ще го пробвам така. О, направо се разтапя. Пушено е супер деликатно, не е прекалено солено, което за много пушени меса е характерно. Ще пробвам и с лимон. Хайде! Това мезе е велико. Велико е. Прекрасно пушено свинско. Пие местно бяло вино. Забравихме на признавам. И стигнахме до най-популярното от всички – дакос. Дакос е паксимада или сухар, направен от ечемик. Има ги навсякъде, всяка една пекарна на Крит. Отгоре домати, които са смлени или накълцани, риган, качествен критски зехтин. Понякога слагат и от критските малки дребни маслини. И най-важното, че се завършва с мизитра. Сухара не е съвсем напоен, той е леко хрупкав все още. Идеално. Без да съм го опитала, съм сигурна, но я да видим. Много е вкусно. Много. Пак ракия. В Крит е така. Навсякъде с комплимент десерт получавате и ракия комплимент от заведението. Започва да ми харесва. Добре, ще си тръгвам скоро. Няма как да издържа на това темпо на здраве. Никога не съм пила толкова много ракия, колкото за тези няколко дни в Крит. На здраве! И десерта дойде. Традиционните критски понички, поръсени с сусам и канела. Оп! Има и мед отгоре. Я да видим. Приличат на малки картофчета, много хрупкави отвън и дали ще са меки отвътре. Много пукави. И са сега изпържени. И скоро. Много са добри. С мед, канела и сусам. Какъв завърших на тази вечер. Крит е жестоко. Крит е уникално. Крит наистина е място, което ще хареса на всеки един червогодник. Тук има толкова вкусна храна.